Картофите се измиват, разполовяват се и се слагат в тава, посоляват се, поливат се с зехтина и се пекат загрята на 200 градуса в фурна до готовност около 25 минути. Охлаждат се за 10 минути. Аспержите се почистват и долната част се обелва. Бланшират се в подсолена кипяща вода, след това се шокират в ледено студена. Граха се бланшира в подсолена вода и след това се шокира в ледено студена. Репечките се режат на шайби, разбъркват се с картофите, аспержите и граха. Ментата и копъра се наситняват. От сока от лимон, зехтина, меда и горчицата се прави дресинг. Овкусява се с сол и черен пипер и се разбърква с ментата и копъра. Зеленчуците се разбъркват с дресинга и се сервират.